I'm bored. Hadi lan şu gacu tanıyor. Gacu lan. Uy. Две сестрички с парички, европейски бизнесменки. Две сестрички като сърнички, европейски бизнесменки. Тези мале бачанаци, много богати тарикади. Тези мале бачанаци, много богати тарикади. Има ли парички, има ли килограми, има ли шовали, пълни мале с килограми. Какви бяха тези квартири, оригинални тамански стаи. Обави ми мале стълбичката да се покача на тавана. Запали ми мале лампичката да си напълня чувала. 7 мале килограма в Мерцедеса и дим да ме няма. Има ли парички, има ли килограми, има ли шовали, пълни мале с килограми. I'm bored. Hadi lan şu gacu tanıyor.